По света има милиони хора, които живеят толкова бедно, че едва оцеляват. Около 700 милиона души живеят с по-малко от 2 лева на ден. Това е почти всеки 10-ти човек на земята. В най-бедните страни в Африка, като Нигер, Демократична република Конго и Малави, както и в Азия, Афганистан, Йемен и Бангладеш, хората често нямат какво да ядат. Децата се лягат гладни, а понякога умират от глад. На всеки 10 секунди някъде по света умира дете, просто защото няма достатъчно храна или чиста вода. Храната, която някои хора изхвърлят на боклука, би могла да спаси животи. Но вместо това, бедните трябва да се борят всеки ден, за да намерят троха хляб, глътка вода и малко надежда. А най-болезнената част е, че те знаят, че тази храна съществува, но никога няма да стигнат до нея. Бедността не убива само телата, тя убива мечтите. Деца, които днес копаят суха земя или просто просят по улицата, никога няма да имат възможността да учат, да мечтаят и да бъдат това, което биха могли и искат. Най-тъжното е, че докато някои хора живеят в изобилие всеки ден и харчат повече отколкото им е нужно, други се борят за оцеляване всеки ден и нямат дори най-необходимото. Иглика действа против кашлица, хрема и ревматизъм, расте по ниви, склонове и полета и се бере през май. Маточина. Чаят от маточина успокоява нервите. Расте в градини и Балкани, бере се през юли, август и септември. Хмел. Расте в гори, храсти, реки и потоци, има го в цялата страна. Действие успокояващо. 50 грама от тези три билки се нарязват наситно и се смесват добре. Взимат се 3 супени лъжици и се варят 10 минути в 1 литър вода. Разсежда се и се пие студено сутрин, обед и вечер по една чашка преди хранене. Това е една добра рецепта против безсъние! Подъбиче. Подъбиче расте в България в хръсталаци. Разпространява се в цяла Европа, дори малко в Африка. Високо е 10-30 см. Тилянка. Коренът се използва при нервност и безсъние. Намира се в канавки и в гори. Бере се в пролет и късна есен. Червен кантаран. Тази билка е известна с името бамбиче и горчивка. Цветовете са розово-червени, а плодът е като дълга кутийка с много семена. Расте по ливади и в хръсталаци. Има я в цяла Европа и помага на стомаха и засилва апетита. Внимание! Бременните жени и децата под 12 години не могат да го употребяват. Ментата. Ментата е една от най-разпространените растения за вкусяване на храна и напитки. Лесна е за отглеждане, врие в умерен климат и може дори да се отглежда в домашни условия. Джоджан. Джоджанът е известен като подправка, но е много популярен като билка. Използва се при гадене и повръщане. Намира се в Европа, Северна Азия, Америка и други. Маточина. Както вече знаете, тя расте в градини и Балканите. Тя се бере през юли, август и септември. Равни части на тези билки се нарязват на ситно и се смесват добре. Взимат се 3 супени лъжици и се варят 15 минути в 1 литър вода. Прецежда се добре и се пие студено сутрин, обед и вечер по една чаша преди хранене. Ето още една добра рецепта. За нервен стомах! 9000 години преди Христа. Потоплият климат, който се е установил с края на леденковия период преди около 10 000 години. Преди колко години беше това? Събирачество към земеделие. По това време в Близкия изток имало засушаване, което намалило реколтата от диви житни растения. Общностите в района започнали да допълват дивите растения с собствени насаждания, като складирали излишъка, за да подсигурят прехраната си.
Освен това, започнали да одомашняват местните диви животни. Чакай малко, как са накарали дивите животни да свикнат с стопанството на човека? Земеделието и животновъдството се развило бързо в различни части на света. В Америка се появило около 8000 години преди Христа, в Африка и Индия около 7000 години преди Христа, а в Европа и Източна Азия около 6000 години преди Христа. Ечемикът, пшеницата, рисът и овесът първи били култивирани трайно. По-късно, преди между 8000 и 50 000 години, хората започнали да съдят корноплодни и зеленчуци, а после овошки и листни зеленчуци. Всяка част от света развила регионални култури, макар някои да били разпространени от търговци и преселници. Търговците с какво пренасят кървата? Напояването появило се в Месопотамия около 6000 години преди Христа, било много важно за развитието на земеделието. Канали, резервуари и диги позволили на сладката вода и на тинята от реката Тигър и Ефрат да достига направо до нивите. Така почвата става по-плодородна, стопаните не зависели толкова от дъжда и се появили условия на създаването на първите градове. Храната е важна част от нашия живот. Тя е важна не само за нашето физическо здраве, но и за психиката ни. Има храни, които влияят положително на нашето настроение. Правилните хранителни навици също играят роля на настроението ни. Пропускането на закуска и приемането на твърде много захар влияе до промени в кръвната захар и намалява енергията ни през деня. Поддържането на редовно и балансирано хранене е от значение за психичното здраве. Храната влияе на нашето настроение, защото хранителните вещества директно въздействат върху мозъчните функции, хормони и чревната микрофлора, които също са свързани с емоционалното ни състояние. Храните, които подобряват настроението ни са сьомга с кумрия, които са богати на омега-3, бананите, които съдържат серотонин и магнезии, тъмния шоколад, който повишава ендорфините, ядките и семената, които съдържат омега-3 и други полезни вещества, и най-накрая българското кисело мляко, което е богато на полезни пробиотици. Ние сме нахранени с богата на витамини храна и вече може да се забавляваме. Какво разбирате под здравословна храна и коя е полезна според вас? Здравословна храна е съчетана с здравословно ежедневие. Когато човек се труди и изразходва повече енергия от тази, която приема с храната си, това се води здравословна храна. Когато не работи, когато не изразходва енергия, организмът няма този цикъл, който генерира здраве за дълъг период от време. Да достигнеш дълбока старост. Какво бихте ни споделили или посъветвали? За да пазарувате разумно, първо не купувате повече, отколкото имате нужда, за да няма остатъци. В градска среда, предполагам, че повечето от вас живеете в София, може да си правите домашен компост и да компостирате останалата храна. Това е една добра идея. Или като имате дворче, можете да си направите компост и да събирате отпадъци от храна. Не от всяка храна може да се събира, но по-голяма част от органичния отпадък може да се компостира. Много ви благодарим. И може да ползвате и опаковки за многократна употреба също. Благодаря. Как се казваш? Тома. От колко време си във фабриката? Ами от близо 10 години. А ти на колко си години? Аз съм от почти 15-14. Това означава, че от 5 годишен си тук? Да. А как ходиш на училище? Ами онлайн съм в момента.
Кой те научи да готвиш? Руслан. Това е баща ти, който всъщност... който води workshopите по пица, по паста и по торта Павлова. Добре, за какво мислиш докато месиш хляб? Какво да мисля? По-скоро мисля как да усъвършенствам процеса и да... Добре, за теб храната е? За мен храната е вечен експеримент. Научи свойствата на билките и усети магията на природата. Интересувайте се от билки, защото те се дават от природата. И от Бога. Не харчете пари за лекарства, се лекувайте от билките. Не хвърляте отпадъци, където си поискате, защото плодовете и зеленчуците няма да са вкусни и полезни. Не хабете водата, защото някои страни бедстват от подсушаване, от които води до масов глад. Не се подиграваме на бедните, защото нямаме никаква представа през какво минават. Бъдете толерантни, разбиращи и помагайте хората около вас. Не трябва да се оплакваме от малките нередности, защото някои хора страдат повече. Бедните хора живеят с малко, но мечтаят много, защото надеждата е всичко, което им останало. За тях всеки ден е битка не за лукс, а просто за оцеляване. Затова не забравяйте, че докато някои хвърлят хляба, други търсят за духа. Споделената храна е най-вкусна! И не забравяйте, че дори и малките постъпки оставят огромен отпечатък. Не замърсявайте природата. Обичайте. Споделяйте. Нека бъдем по-добри!